откриете рая в Пловдив. Къде? Невероятно красивата и прохладна лятна градина на ресторант Гладиатори. Обгърната цялата от зеленина, нашата градина е място предпочитано от всички пловдивчани. Ручащата вода от нашите водопади ще ви накара да релаксирате качествено, забравяйки за ежедневните проблеми в забързания град. Кухнята ни е добре позната на всички ценители на добрите ястия. Грамажите ни са големи, цените добри. Обслужването е бързо и професионално. За обяд имаме богато обедно меню на изключително изгодни цени. Ресторант Градина Гладиатори е изключително подходящо и предпочитано място за провеждане на детски рождени дни. Имаме 4 детски площадки, едната е уникалната и единствена Бейби Зона. Място предназначено и отделено само за деца от 1 до 3 години. Бейби Зоната е покрита със специална гумена, ударопоглъщаща настилка, дебела 4 см, предпазваща мълчуганите от наранявания. Две бейби клатушки, бейби парзалка, двойна бейби люлка и батут са нещата, които ще забавляват най-малките. Другите 3 детски площадки са за по-големите деца. 2 големи батута, огромен детски модул с 4-метрова парзалка спирала, джага и електронни игри са забавленията за тях. И през цялото време за децата се грижи аниматор-педагог. Ползването на всички съоръжения е безплатно за нашите клиенти. Гладиатори е име, станало символ на качество и еталон в ресторантьорството. Открийте рая, само на 3 км от центъра на Пловдив. За нашите клиенти, ресторантът разполага с огромен охраняем безплатен паркинг.